Локално лечение на атопичния дерматит. Локалното лечение на атопичния дерматит цели да потисне възпалителните явления, да елиминира ексудацията и бактериалното присъствие при допълнително насложена бактериална или вирусна инфекция, да намали сърбежа. Крайната цел е възстановяването на воднолипидната мантия на кожата и с това нейната интактност. Локалното лечение включва компреси в острата фаза индеферентни линементи и емулси с противовъзпалително действие кортикостероиди. При наличието на силна ексудация, подмокрене по лицето на болните кърмачета, в първите дни могат да се правят компреси с отвара от лайка. В началото на лечението, когато е на лице допълнителна бактериална инфекция, кортикостероидните кремове трябва да бъдат комбинирани с антибактериални средства. Приложението на локалните кортикостероиди трябва да бъде съобразено в зависимост от възрастта и типа кожни прояви, потентността на препарата, продължителността на прилагане и множеството странични ефекти. Локалното лечение с антихистаминови препарати трябва да бъде ограничено, тъй като може да доведе до алергични реакции. След стихване на сърбежа и обратно развитие на възпалителните явление и инфилтрата, лечебните кремове, се редуват с индеферентни. Постоянното използване на емулиенти е абсолютно задължително, както за профилактика на рецидивите, така и във фазите на ремисия. Мазането на цялото тяло при кърмачета и деца до 3 годишна възраст с мазни субстанции може да предизвика хипертермия.